Dear Mr. President, Your Excellencies, Eurochild members, colleagues and friends. Уважаеми господин президент, Ваше превъзходителство, членове на Eurochild, колеги и приятели. I have to say this is a first for Eurochild, for the Eurochild Annual Conference. Last year we were hosted and welcomed by the first Honourable Minister of Wales. Тук сме за първи път за годишната конференция на Eurochild. Миналата година наш домакин беше почитаемия министър на Уелс. The year before in Sweden, Eurochild's annual conference, the first meeting that the newly appointed Minister for Children and Elderly went to. По-предишната година бяхме в Швеция, това беше първата конференция на Eurochild там. Бяхме приети от назначения министър по въпросите на децата. We received a welcome speech from the Cypriot President and we've been hosted in the Hungarian Houses of Parliament. Освен това получихме приветствие от президента на Кипър и ще ни домакинства парламента на Република Унгария. But being here today in such a prestigious venue, and most importantly with the undivided attention of the President of Bulgaria and indeed many of the embassies here in Bulgaria, is a unique occasion. Но това, че сме днес тук, на такова престижно място, че имаме неотделимото внимание на президента на Република България, че присъстват толкова министри и членове на дипломатическия корпус и посланици, за нас е действително огромна чест. And I have to say, it sets a challenge for our colleagues in Italy. И аз мисля, че това задава едно предизвикателство за нашите колеги в Италия. Today's reception is important recognition not only of the work of Eurochild and our conference hosts, the National Network for Children, but also how important children are. Мисля, че днешният прием е едно признание не само за работата на Eurochild и за отношението на нашите домакини към институциите към проблемите на детето, но за самата важност на детето в този свят. We know that all of the EU member states have signed and ratified the UNCRC, but still the rights of children still are lost in the midst of debates on jobs, the economy, public deficit. Знам, че всички страни на Европейския съюз са ратифицирали, подписали и ратифицирали Конвенцията на Обединените нации за правата на детето, но знам, че понякога детската тематика се губи в привидно по-важните теми за работни места, за рецесия, за финанси и за други такива икономически проблеми. But we believe that these debates are actually irrelevant if children do not get a good start in life. Но мисля, че всичките тези дебати нямат никакъв смисъл, ако не успеем да дадем на децата един добър старт в живота. So everything we are trying to build in participatory democracy, a successful economy, respect for the environment, it all relies on our children growing up happy, healthy, and confident. Всичко, което се опитаме да изградим по пътя на представителната демокрация, на успешната икономика, на здравата околна среда, всичко това губи смисъл, ако не сме в състояние да осигурим един здрав и щастлив живот на нашите деца. And our message is that actually policymakers can do a great deal to ensure that all children have that opportunity. И аз смятам, нашето послание е, че тези, които формират политиката, трябва да изиграят своята роля и те имат една сериозна роля да играят, за да осигурят, защото децата да получат тази възможност в живота. It's a sad reality today that in fact 1 in 4 children, and even more as you're aware in Bulgaria, lives at risk of poverty and social exclusion. Много тъжен факт от живота е, че всяко четвърто дете, а пък в България може би са и повече, вие знаете това по-добре от мене, живее в един живот, който е под прага на бедността и който не се ползва с социално включване, който е в социална изолация. And across many of our countries, the economic crisis is really taking its toll on children and families. А пък в много от нашите страни икономическата криза има за свои основни жертви децата и семействата. Governments are too quick to make cuts in the belief that they're making savings, public money. Обикновено правителствата избързват да орязват разходите, като по този начин смятат, че пестят пари на обществото. And indeed the opposite is the case. А пък всъщност вярно е точно обратно. We know that by investing early in supporting families with children, particularly those who are most vulnerable, we are investing in the well-being of our children and our future.
Ние знаем, че инвестирайки своевременно, отрано, и подкрепяйки семействата с деца, особено тези, които са в уязвимо положение, ние инвестираме отрано в нашето бъдеще. There will be less crime, fewer school dropouts, more employable, more engaged young people. Това означава по-малко престъпност, по-малко деца отпаднали от училище, повече социално ангажирани и повече годни да си намерят работа млади хора. So a child-friendly society for us is far from being wishy-washy, it's really sentimental, it is sensible economic policy. За нас едно общество, което е отворено към децата, не е някакво такова сантиментално, сълзливо общество, то е общество, което води една много разумна, много мъдра икономическа политика. This is the message that Eurochild conveys through its dialogue with the European Union institutions and through the involvement of our members across Europe. Това е посланието, което Eurochild изпраща чрез взаимодействието си с институциите на Европейския съюз и чрез участието си в различни програми в цяла Европа. We have 148 members, organizations and individuals across 35 countries. Ние имаме 148 члена, индивидуални и групове в 35 държави. And in 15 of those countries, the organizations themselves are national umbrellas. А пък в 15 от тези държави самите организации, които имаме там, са национални шапки за този род дейност. Such as the National Network for Children here in Bulgaria, and we feel very strongly that it is in unity that we are strong. Подобна шапка е националната мрежа за децата тук в България и ние смятаме и сме убедени, че когато сме обединени, ние сме по-силни. And we do need a strong voice for children, because if children don't vote, sometimes policymakers think that their voice and opinion doesn't count. На нас ни трябва един по-силен глас да се чуе на децата, защото понякога тези, които отговарят за формиране на политиката, си казват, че след като децата нямат право на глас, тяхното мнение няма значение. But we are committed to giving children a voice. I know that you are too. I'm delighted in this conference we have children, young participants, who have themselves grown up in care from Bulgaria, Malta, Greece, Italy and the UK, who are here also sharing their experiences. Ние обаче сме твърдо решени, а пък съм уверена, че и вие сте твърдо решени да дадем на децата техния глас. И след показателно, че в тази наша конференция участват млади участници от България, Малта, Гърция, Великобритания и други страни и техния глас наистина успя да се чуе. I'd like to take this opportunity to extend an invitation to those coming from the embassies to come and see what we are doing at the conference tomorrow. Искам да се възползвам от случая и да отправя една покана към представителите на дипломатическия корпус, на посолствата, утре да дойдат на конференцията и да видят какво всъщност правим. We have a forum of good practice and presentations at 11 o'clock, and I think you will be impressed by the breadth and depth of experience that Eurochild and the National Network have brought together for these intensive 2 days of learning and exchange. В 11 часа утре по програма имаме семинар за най-добри практики с презентации. Ако дойдете, ще се убедите каква добра работа вършим ние в Eurochild със съдействието на Българската мрежа за децата и колко добра работа ще свършим през тези 2 дни на конференцията. So finally, I would like to thank you once again for your unique opportunity and the warmth with which you have welcomed us here today. I think it's a great inspiration for many of us returning back to different countries to use this as showing the lead for many countries across Europe. Накрая искам да ви благодаря за вашите топли думи, за възможността, която ни дадохте да се съберем тук, за вашето топло лично отношение. Смятам, че за всички нас, които утре ще се върнем по домовете си, по родните си места, това ще бъде едно вдъхновение, ще бъде един пример за водачество, за начина, по който ние можем да поведем обществата в нашите страни до осъществяване на нашето дело. Thank you. Благодаря ви, госпожо Хейсворт. Надявам се, че тези няколко дни, които ще прекарате в нашата страна, ще ви убедят колко непоколебима е нашата воля по пътя на реформата, за да може да гарантираме правата на всяко едно дете в България. Thank you, Madam Heynsworth. I believe that the few days that you're going to spend in Bulgaria will show you how firm we are in our intention to carry through the reform and guarantee the rights of children in this country.
А тази конференция нямаше да бъде възможна без организацията от страна на Националната мрежа за децата, затова сега ще поканим Георги Богданов, изпълнителен директор